Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие гледате поредният епизод на Wrestling Tots. Днес компания ще ми прави безспорният шампион на WTP, Бад Боби. С него ще обсъдим най-интересното от наближаващия турнир на WWE Backlash France. Но преди това искам да ви запозная с нещо, което се случи днес малко по-рано. С моят асистент Голджи теглихме драфта на WTP. Считано от Гергьов ден тази година, WTP се разделя на два бранда. Единият се казва Амарантин. В него ще вземат участие шампионът в тежка категория на лигата и шампионката на лигата. В другия бранд, който ще се казва Емералд, ще се подвизават шампионът на България и международният шампион. 60 човека бяха в драфта, като стартирам с свободните агенти, които могат да ходят и в двете шоута. Това са Бад Боби, Цветан 7000, Чичко Чапай, Сина, ако реши да се завърне, и Моя милост. При шампиона в тежка категория влизат Жан-Клод Котияр, Владимир, Райчо, Габсън, Армани, Биг Джа, Иво Упс, Никси Хъсъл и други. Целият списък може да видите в Facebook страницата на лигата. При шампиона на България и международния шампион влизат Мистер KOD, който е настоящия шампион на България, Камен, Петю, Даниел ФМ, Радо, Дилан О7, бившият шампион на България Радилов и други. А сега нека Бад Боби ни запознае с предстоящите матчове за Backlash. Беклеш е тази събота. Това е поредният турнир, който ще е по някакво нормално време за гледане. Отново американците ще хленчат. Франция ще почне от 8, така че тук трябва да е 2 часа по-късно, т.е. някъде към 10 да почне. Тук, нали, така би трябвало да е, поне за България, при тебе е към 9. Не, чакай, при тебе даже по-рано. Не, чакай, нещо се бъркам жестоко. При мен ще е 6 часа, във 6. Франция е 7, при вас е в 8. Ясно. Значи те ще почват там един час по-рано. Да, това е турнира след Кетчмания. Карда е доста мъничък. Само от 5 мача, но да кажем 2 или 3 мача така, са доста интересни. Другите са нормално все пак след Кетчмания с а, предизвестени финал, но това ще го коментираме след малко. Както казах, мачовете са 5. За първи път ще идат във Франция, тази година дори в Германия ще ходят. Така че това е интересното е, че последните години, по-скоро последната година, доста повече се опитват да ходят и в Европа, защото виждат, че там също се продават залите и тъй като хората желаят да гледат лайф евенти на живо, купуват билети като луди и са доста по-страстни фенове от тези от американците, тъй като те може би са свикнали до някъде, а тук атмосферата винаги е много по-готина, отколкото в Америка, примерно на този турнир. Ако беше турнира в Америка, като, като емоция от самата публика, няма да е така, когато ще бъде сега в момента. Първия матч е за отборните титли при жените, който ще коментираме. Шампионките The Kabuki Warriors, Аска и Кайри Сен ще зачитава срещу Бянка Белеер и Джейд Каргил. Това е матч, който се случи, беше обявен последната седмица, след като
заедно с на, Найоми, мисля, че беше на Кечмания, ако не се бъркам. Победиха заедно Damage Control и явно така са решили да не дават още огромен пуш на Джейд, малко по малко да я издигат, да ни дават синглс пуш все още. Затова за момента ще е в отбор с Бианка. М, Така, така бавното изграждане ми харесва като идея, защото ако веднага трябва да я пушват синглс, може да се получи обратен ефект, хората да са малко много против нея, ще кажа то поредния Супермен. Така че е добре за сега. То очаквам на Backlash нови шампионки. Няма как все още да допуснат загуба на Джейд. Това е, меко казано, абсурдно. Така че една чиста победа и нови отборни шампионки. То от тук нататък по-интересното е да видим как ще изградят връжда между Бянка и Джей, дали някой от тях ще търне хил или двете ще останат фейс, като според мен това е по-доброто решение, тъй като някакси не желая да виждам нито Бянка като хил, нито Джейд. По-скоро да има някакво спречване между тях, но в нещо типа на аз съм по-добрата, не аз съм по-добрата и това да доведе до матч. Не е нужно някакъв огромен билд и двете са, бих казал, големи звезди, така че това ще бъде достатъчно да бъде продаден самия матч. Реално аз виждам само два варианта, в които Kabuki Warriors запазват. Първият е очевидното им числено превъзходство 4 срещу 2. В случая възможно е намеса на Io Sky и на Дакота Кай. Другия вариант е, ако прибързано направят Джейд Каргил хил и тя търне срещу Бянка още във Франция. Но като цяло съм съгласен, че тук е идеалният момент, в който видим смяна на шампионките. Продължаваме с, може би, най-интересният матч, който все още ми е любопитно кой ще победи. Не съм се спрял на сигурен победител. Става въпрос за отборния матч между Кевин Оуенс и Ренди Ортън. Отбора на Кевин Оуенс и Ренди Ортън срещу отбора на Соло Сикола и Тама Тонга, новия Bloodline. Според мен няма никакъв шанс в първия официален матч на Тама Тонга той да загуби. И една победа на Bloodline ще им вдигне кредибилитето. Някак си ще знаем, че те не са просто стейбъл, и то е изцяло нов стейбъл, защото нито Джими вече е част от Bloodline, по всяка вероятност и Роман Рейнс няма да бъде. Да, Пол Хейман е там и не е изключено да се намеси по някакъв начин, най-малкото да разсейва Ренди, Кевин или съдята, а защо не и тримата, не знам как ще го направят. Но в крайна сметка, според мен, всичко друго от победа на Bloodline, всичко друго би било изненада. Ами аз до някъде моето мнение е същото, като а, нали, новия стейбъл, който първа ще се издига нагоре като новия Bloodline, нещо към което след време 100% Роман Рейнс ще се върне, за да се противопостави срещу. Няма как още първия си мач да загубят, въпреки че естествено моята глава тръгва да овъртинква и си развива някакви идеи, в които да загубят, при което Тама Тонга да стане още по-брутален, още по-свиреп, но това пак казвам прекалено много овертинкинг от моя страна.
Логичното тук е да се случи. Соло Сикола е Тама Тонга да бият. Естествено няма да е чисто, според мене, въпреки че за да се изгради чисто нов Bloodline, би трябвало в началото да спечелят няколко мача чисто. Интересното ми е дали ще се появи още един мембър към Bloodline, който ще им помогне да спечелят мача, или е още рано. Става въпрос за Джейкъб Фато, тъй като от доста различни източници, дори от него самия, стана ясно, че е подписал с федерацията, така че до някъде очаквам и не би ме изненадала една негова намеса, с която да спомогне за победата на Bloodline, но дори без него би трябвало да победят. Едно нещо единствено ме тревожи. Поредна загуба за Ренди Ортън. Това е единственото нещо, което ме тревожи най-много. Да, не е, нали, не е там да печели мачове. Не е някаква много изграваща звезда, която му трябват мачове. Няма значение колко пъти губи, той си е Ренди Ортън, това е така. Но както се върна, само спечели на Survivor. На Survivor Series, когато спечелиха. Загуби на Royal Rumble, загуби на Catch Mania и както изглежда, ще загуби и сега. Пак казвам, това е единственото нещо, което повече ме притеснява от към това Bloodline да бият, но към момента това ми е по-логичното, тъй като имат нужда от победи. О, да, имат такава. Третия матч, който ще коментираме, е тройната заплаха за женската титла на федерацията. Шампионката Бели ще защитава, както казах, в троен матч срещу Найоми и Тифани Стратън. Че съм изненадан, че още в началото тръгнаха към троен матч. Не съм очаквал нещо, кой знае какво. Даже не очаквах и Бели да защитава толкова рано, но е хубаво да има матч за титлата. Интересно е и Скай дали по-нататък ще има реванш с Бейли. Към момента все едно е приключила връждата с Damage Control. Поне за момента в момент, в смисъл, те ги драфнаха към първична сила, т.е. Бели остана в разбиване, т.е. те няма да се срещнат въобще. Скоро и наистина връждата между тях приключи. Това верно ми изненада. Мисля, ако видях, че ги драфтват. Така че няма нищо лошо, защото няма какво толкова да извлечат от този сторилайн. Още една загуба на Io Sky, което това не е нужно на никой. Така че да, хубаво, че ги драфнаха към първична сила. Там има много повече свежи връжди, които да имат. Колкото мисля да се върнем отново на матча, Найоми никакъв шанс да спечели. Колкото до Тифани Стратън, бих станал приятно изненадан да дадат титлата, но все още е прекалено рано. Така че най-вероятно Бели ще спечели като тушира Найоми. Но страхуват на това, че Тифани Стратън още толкова рано бива пушвана по такъв начин и бива включвана в мачове за титли. Пък и така малко bold prediction за по-напред в месеците. Смятам, че Тифани Стратън ще спечели договора в куфарчето при жените. Така че, както казах, все още е рано за титла. Много любопитен матч. Участничките и трите са изключително добри на ринга във всяко едно отношение. Да не забравяме, че в периода, в който Найоми отсъстваше, беше шампионка в промоцията, в която участваше. Завърна се, всички се зарадвахме и до там. Целият хайп покрай Найоми спадна изведнъж рязко. Тифани Стратън, една приятна изненада. Много ми харесва завършващия и ход. Какво очаквам
от матча. Така, нека да тръгна малко по-отдалече. Бейли получи своя момент. Тя имаше за първи път сингъл матч на Кетчмания и то стана шампионка на федерацията. За първи път на Кетчмания. Така, дали имаме нужда тя да оглави женската дивизия или да я направим една транзишнъл шампионка? Какво имам предвид? Целият фокус в тази тройна заплаха е върху Тифани Стратън и Найоми. Аз виждам Бейли като третото колело. В този ред на мисли очаквам. В моите предикти не съм дал Бейли, но очаквам Найоми да стане шампионка и да се продължи връждата между Найоми и Тифани. Тоест Бейли да бъде страничен наблюдател. Така, Найоми нова шампионка, още във Франция. Тифани Стратън, да речем на 2 пъти, няма да успее да се пребори срещу Найоми, но в крайна сметка след взимане на договора в куфара, може би на същата вечер ще кешни срещу защитаващата Найоми и така Тифани Стратън ще стане шампионка на федерацията. Това са моите мисли по този матч. Okay. Четвъртия матч е матча за световната титла в тежка категория. Шампиона Демиан Прист защитава срещу новия number one babyface в първична сила Джей Усо. Цялата тази връжда ми е малко странна, тъй като първо Коди Роудс как ендорсна Джей Усо, че е новия бейбифейс на първична сила. В момента смисъл за жалост, този фют ми е малко мидкарт, поне така го чувствам. Джей Усо, колкото и да се опитва, нали смисъл, да, дига хората на крака, кефът му са на музиката, бива го и на микрофона, но на ринга не е нищо вау. И да, мисля, в момента го ползват, може би така просто за стечение на обстоятелството има късмета, че CM Punk е контузен. Или просто в момента няма друг бейбифейс, който да покрие тази роля. И има късмета, че е там точно в този момент, за да може няколко месеца така, да позакърпи малко нещата, така да го кажем. Демиан Прист страшно много ми харесва това, което правят в момента с Judgment Day. Историята, която разказват в момента е, че колкото и да се опитват Judgment Day да помогнат на Прист, към момента все нещо се обърква и те го отнасят. Прист топът, че им казва, нали, мисля, това не е даже когато го каза, не мисля, мисля, че не беше в последния рол, може би в предпоследния. Каза им, аз нямам нужда от вас, вие имате нужда от мен. И като цяло много ми харесва на къде върви тази история, защото върви до разпускане на Judgment Day, но това поне за мен ще е, така да се каже, slow burn, в смисъл слабо, леко изграждане на тази история, няма изведнъж да стане, нали, пуф и разпадна се. Както дори в последната първична сила, точно заради неразбирателство между Judgment Day, Джей Усо успя да тушира Фин Балър и да спечели шесторния матч, с който закриха шоуто. И нали, с това ни показаха все едно, че едно такова малко разконцентриране може да коства титлата на Прист. И точно заради това няма да се случи. Прист ще запази. И тази
изграждането на тази история с Judgment Day, за да може да продължи. Като Приз ще бъде шампион още няколко месеца, като се надявам на Дрю Макентайр да го бие на Clash at the Castle и вече когато Пънк се възстанови, ясно е на къде ще тръгнат нещата на един брутален матч между Дрю и Пънк. Най-вероятно Дрю като шампион. Но ще е интересно, между другото ще е интересно. В момента казах пак, разказват историята как, въпреки че Пънк е контузен, пак беше избран в драфта преди Дрю Макентайр. Дрю Макентайр се ядоса заради това нещо. Имаха много добри размяна на реплики в първична сила и могат да го ланъпнат това нещо. Пънк да спечели титлата преди Дрю Макентайр. Тоест, Дрю да не я спечели на Clash at the Castle. Дори да имат някаква тройна заплаха, примерно Прист, Пънк, Дрю и Пънк да спечели. И тогава да имат, тогава да направят матча Пънк Дрю, но Пънк да е шампион, като отново Дрю ще го хейти, ще го хейти толкова много, защото пак успя да вземе титлата преди него. Вчера, докато събирах предиктите за нашата фентази реслинг лига, попаднах на две много любопитни мнения точно за този матч. Първото е, че е възможно Джей Усо да спечели матча след DQ, след намеса на Judgment Day, т.е. на Джеди Макдона и Фин Балър, при което двамата да се обърнат към Прист и да му кажат: не, брат, не можеш без нас. И така да заздравят техните взаимоотношения, вместо да се разпаднат като стейбъл. Другия вариант, който чух, беше още по-абсурден, а именно Джей Усо да стане шампион в тежка категория във Франция. Много слабо, вероятно. Да, човекът, който ми даде този предикт, си изложи доста аргументирано тезата, но аз някак си не мога да си го представя, твърде рано е. А и някак си Деймиан Прист го билдват по такъв начин, че ще бъде прекалено жестоко да бъде транзишнъл шампион. Всичко друго, освен чиста победа на Прист, ще бъде шокиращо. Но ето какво аз предполагам, че ще бъде краят на матча. Така. Окей. Джей Усо печели матча след DQ. След матча тримата, т.е. Деймиан Прист, Джейди Макдона и Фин Балър, продължават да налагат Джей Усо, при което светлините огасват. Вижда се един фенер и един по един излизат Wyatt Six. И започва една вражда между Judgment Day и Wyatt Six. Защото има сериозни очаквания, че те ще дебютират именно във Франция. Най-вече покрай тези гличове, тези не баркодове, ами QR кодове, които получавахме, с датата и локацията на турнира. Някак си не ми се иска Wyatt Six да дебютират срещу Bloodline. Някак си не ми се връзва. По-скоро бих казал някаква мидкарт вражда, за да ги видим що за стока са, защото все пак не сме виждали в действие Бо Далас от години. И да, спекулираме, че той е зад образа на Uncle Howdy, но възможно е да е някой друг и само да ни замазват очите и всички да очакваме, да, това сигурно е братът на Брей Уайт. Така, видяхме завръщането на Брон Строуман. Това ме води на мисълта, че е възможно той да не е част от Wyatt Six
М, ще разберем. И в заключение ще кажа Прист след туш. Това е, според мен, ще е краят на матча. Стигаме до петия и мейн евента за вечерта. Новия Undisputed. Вече не е Universal, само WWE Champion. Коди Роудс защитава срещу AJ Styles. Така, значи. Тук мога да върта колкото искам лукуми, стената е една. Нали. Ще опитам да повърта малко лукуми преди да кажа очевидното. А, слабо изградена връжда. Може би ще имат още един матч след това, евентуално, където може малко да разгорещат нещата. Както знаем преди, не знам точно колко години, AJ Styles е победил Дъсти Роудс в матч за титлата, така че това ще да е готино да го включат, поне да го направят малко легитимно, нали, че може би, евентуално AJ Styles така би имал някакъв шанс. А, Имате още един сегмент сега в разбиване. Ще видим какво ще се случи, тъй като това го записваме преди разбиване. Но когато подписваха договора, беше както всички сме свикнали, или поне повечето хора са свикнали, да почнат да се трошат някакви маси, някакви хватки, някакви такива щуроти. Те си подписаха договорите, размениха се някакви приказки, накрая се сеснаха ръцете, като в края на шоуто много се стиснаха ръцете. В смисъл. А, така, друго да се сетя. Не, друго не се сещам. Коди Роудс, естествено, запазва. Аз, както обичам да правя, ще тръгна малко по-отдалеч. Нека споменем какво се случи на драфта. Шински Накамура и LA Knight са в разбиване. И Шински, и LA Knight имат проблеми с двамата. И с Коди Роудс, и с AJ Styles. Така. Няма съмнение, че Коди Роудс е лицето на федерацията. Надявам се да не държи супер дълго време. Примерно 6 месеца, година, 2 или 1500 дни. Надявам се да имат някакво друго развитие за тази титла, която вече, както Боби спомена, има ново име. По всяка вероятност, съвсем скоро ще махнат и Undisputed в името. Но, какво да се прави? Така, Коди Роудс побеждава след туш, след неговият завършващ ход, но след голямо преимущество в мача на AJ Styles и разсейване от музиката на Шински Накамура. То пък точно Шински да направи разсейване. За да има някакво продължение или да го вкарат в тройна заплаха, в която на следващия турнир Шински да изяде туша, да предпазят AJ, да не загуби повторно. Това ми е мисълта. Защото аз очаквам това да не е еднократен матч между Коди и AJ, а да има втория, защо не и трети матч. Какво викаш за LA Knight? LA Knight, по всяка вероятност, понеже драфнат в разбиване, ще тръгне за пояса на щатите, който в момента е притежание на Логан Пол. Но до тогава може да приключат историята с AJ Styles. Там Или според теб другото... вече
е свършило. Не е свършило. Те са едно на едно. То нищо не е свършило. Именно. Така Тоест, че или Шинския, или LA Knight могат да бъдат разковничето в този матч. по-голяма... Възможно. Не. Тъпо е... Ходи ще бие чисто. Това от сега ти го казвам. А той Няма да ще има... бие чисто. Той в моя вариант бие чисто. Да, но при някаква дори намеса на LA Knight и разсейване на хила, това прави победата на Коди Роудс не чиста. А той трябва да бие чисто. Което ще доведе до втори матч. Това ми е мисълта. Е, Иначе, ако Колди победи чисто, за какво да дава втори шанс на AJ? Защото Няма е смисъл. фейс. Уф. Добре. А Да, кой е смисъл, следващия турнир след а, Беклеш? в Саудитска Арабия King and Queen of the Ring. Така. Тоест там След трябва три, да се... има, трябва да има Star Power. Трябва да След вкарат три някой. седмици. След 3 седмици. Така. Ха. Да. Дали ще видим повторение на този матч там? Според теб. Добре, не мога да гадая в момента, не го знам наизуст ростера. Ако нямат нищо по-добро, може и да го повторят. Да. И аз така мисля. Очакваш ли дебютирането на Wyatt Six? Ами да, именно тъй като спомена, че с тези QR кодове с различните послания, които се показваха в разбиване. Мисля, че само в разбиване се показваха. Не, глупости, в първична сила, май. И в първична, да. Навсякъде ги показват. Не, мисля, ще да кажа, че само в разбиване и затова те ще бъдат в разбиване, но не баш. Въпреки, че Брон Строман дебютира, се завърна сега, мисля, че той ще си е част от Wyatt Six, освен ако в последния момент не са измислили нещо друго. А, ще видим какво ще се случи, тъй като както и преди тези образи, малко интересни са на промота, в мачове не чак толкова. Ще видим какво ще се случи. А, но искам да видя завръщането на Лекса Блис. В смисъл, ако е готова и ще се връща. В смисъл, тя е една от любимите ми кичиски. Бих се радвал да се върне, но ако бъде от Wyatt Six, може и да не се намесва скоро в мачове за титла. Така че очаквам да дебютират сега заради тези QR кодове, защото нали, уж казаха, че тогава нали, във Франция, Backlash, дали ще е на края на турнира, дали ще е по средата, дали ще е по време на матч, не знам. Не ми се вижда реалистично дали те няма да костват матча на Кевин Оуенс и Ренджи Ортън. Да. Много силно вероятно. Защото ще да кажа, няма матч, в който могат да дебютират и се сещам за Кевин Оуенс и Ренди Ортън. Защото, честно казано, на Соло Сикола и Таматонга не им трябва чиста победа, на тях им трябва просто победа. Няма значение дали е чиста или не. Защото след това в смака ще кажат, ние бихме и това е. В смисъл, те са хилове. Никой не му пука как са били. Така че това е една от вероятностите, но пък трябват хора, които да връждуват с тях. Трябва поне от тук до лятно тръшване да има хора, които да връждуват с тях. А, Дано да мерят някакви хора. В смисъл, да измислят нещо друго, освен Кевин Овенс им предвид, защото ще е тъпо да го тъпчат на едно и също място, защото в подобна връжда мисъл, няма да спечели матч, защото Bloodline ще спечелят повечето мачове от тук нататък, докато, както казах, се стигне до или, по-голям фейс предизвикателство.
Може да не е Роман Рейнс. Не се надяваме, но той може да го няма доста дълго време. Така че ще видим. Интересното ми е дали на лятно тръжване ще направят коди срещу скалата или може би да бъде коди срещу соло. Да. Защото тогава ще ги изградат, до тогава я ще ги поизградат няколко месеца, хората ще ги намразят, че постоянно мачкат навсякъде и се държат гадно. И Коди накрая ще му писне, ще каже, сега се разправя с вас, така са от разбиване и като нищо мога да го направят този матч. Да, това ще е загуба за соло, защото той няма да бъде шампион. Това няма как да се случи. Но, но пък след мача можем да видим завръщане на скалата. Нямам се не е в момента си фантазирам всякакви щуроти. Има доста време до лятно тръшване, така че гледаме какво се случва. И най-важното е гледаме какво ни показват, защото не е важно ние какво си мислим, важното е те какво ни показват. Има малък проблем с това White Six да тръгнат във връжда срещу отбор RKO, а именно, че White Six по всяка вероятност са 5 мъже плюс една жена. И ако жената е Алекса Блис, най-вероятно тя ще е със статута на Валхала и на Скарлет, поне в началото. Така, 5 мъже, и то яки мъже, срещу двама, Ренди Ортън и Кевин Оуенс. Някак си не ми се връзва. Някак си по-достоверно е да нападнат стейбъл от 3-4, защо не е и 5 човек. Като на първо време веднага ми излизат LWO. Може. Да, защото те на практика Uncle Howdy и компания нямат нужда директно да скачат голяма връжда. Върху нещо голямо, да. Да, а именно Judgment Day или Bloodline. Не е сега момента. Трябва да бъдат билднати или срещу LWO, или срещу Legado del Fantasma, или те да знам аз вече. Другия Нещо. вариант, другия вариант е Uncle Howdy да бъде лидера на Wyatt Six и да го гледаме в индивидуални матчове и да прибива Да, случайни да. минувачи. Това Може, е. да. Ами да, като цяло това е мисля. Това е от нас за момента. Това са нашите прогнози за момента към Backlash. Ще видим дали ще добавят нещо ново или това ще са петте мача за турнира. Харесайте, абонирайте се за канала и ще се видим след турнира, като отново след турнира аз ще съм с двете си титли на ето тези ramена. Чао, чао и до нови срещи! Чао и от мен.